Здравейте! Днес в този епизод ще покажа как да се направите Skype. Може да ви се струва смешно, но за някои хора хайде да не ги обиждам и е трудно. Добре, това е много странно. Но както и да е, все пак трябва да се обясни. И да почваме. Ето моят Skype. Така, отписваме. Така. Ето го, това е формата на Skype. Ето, дават нямате име. Ето, пишете име и фамилия, например Иван Ролев. Пример. Skype име. Иван Ролев. Парола. Иван Ролев 1, 2, 3. Но ще помена. Така. И така повтаряте паролата. Така. Да, почетох и приемам следните лицензо споразумения с екран потребител на Skype. Условията на услугата Skype и условията за проверителност на Skype. Давате отметката и давате напред. Почта. Тоест, почтата ви. Аз си имам почтата и ще се напиша. Така, да, желая и предложенията от Skype. Така, давате отметката. Държава. Давате на която държава ще, но аз съм българин и ще гледам България. Сложа отметката България. Така, трябва да търсим на Б. К и за Д Г В. Ето България. Град. Ще си измисля. Например, град Кърджали и вписване. И съответно се изчаква малко. И сте готови. Вече си имате Skype. И ето, тук е много тъпо. Аз не обичам да се обновявам Skype, защото не мисля, че такова. И това беше от мен. Аз съм Viper и гледайте епизодите ми, ще отправя нови хубави клипчета. Това беше от мен. Довиждане.